Тристранката одобри удължаване на мярката 60 на 40. Коментар от Любослав Костов от КНСБ и Жасмина Сараиванова от БСК. Добър вечер и добре дошли. Очаквано мярката е удължена до края на годината. Хайде да започнем с това. Госпожо Сараиванова, първо към вас. Работодателите, по-доволни ли сте от този вариант на мярката, от този нов дизайн, който вече е стар няколко месеца? На днешното заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество всички се обединихме около това, че мярката следва да бъде удължена. Разбира се, от първоначалната и поява от първия месец, от началото на съвсем новата ситуация на пандемия на COVID-19, изтече много време и през това време успяхме да видим на практика как тръгват нещата. Защото когато изготвяме едни подобни предложения, не следва академично да седнем и колегите от синдикатите да представят тяхната академична гледна точка, ние нашата. Следва да чуем хората, които са в практиката, които са се възползвали или не са успели да се възползват от тази мярка. Не, но мнение сте с синдикатите, поне на тази тема. Това, което направихме, беше да чуем и браншовите организации, и отделни предприятия, и да се опитаме да допринесем за усъвършенстването на тази мярка чрез нашите предложения. По-доволен ли е бизнесът, това, което ви питах? Надяваме се, че на първо място самото удължаване е първата крачка да подобрим състоянието на бизнеса. Господин Костов? Ами, наистина прави сте. Една от малкото теми, по които с бизнеса нямаме противоречия, но пък нека кажем няколко важни неща. Това беше очаквано. От една точка и на динамиката в пазара на труда, която се случва, на точка и на икономическите реалности, спада на реалния брутен вътрешен продукт. Така че днешното решение, ние просто узаконихме нещо, което отдавна се твърдеше в обществото, а именно удължихме мярката до края на годината. Предполагам, че се наложи още едно удължаване. Тук е важно да кажем, че очакванията на Министерството са да се запазят още 200 000 работни места, прибавяйки към тези, които до момента бяха отчетени като запазени. И по този начин, нали, да допринесем за по-ниския темп на коефициента на безработица към края на годината. Важно е също така да кажем, че парите ще дойдат от фонд безработица от НОИ, 750 милиона лева. Всъщност парите са там, те бяха сложени още с актуализацията на бюджета през май месец, така че всичко върви последователно, предвидимо. И ако в началото имахме критики, при това не е малко, от една точка на реакцията на изпълнителната власт, то в момента, ако погледнете реалния растеж на БВП на България, то ние ще сме едни от първенците в края на годината, по-малко 10% спад. А ще се справим ли с безработицата сега, с тези темпове, с това подпомагане към бизнеса, защото все още очакваме сезонните работници да бъдат на трудовата борса? 7,5% коефициента на безработица в момента, без да броим последното 3 месеца, където ще има по-силен отрицателен ефект върху именно поради сезонната заетост. Ако си спомняте, нашите прогнози още през пролета бяха за около 9 до 10% коефициента на безработица. Най-вероятно там ще отидем, така че не случайно сме дали един много подробен анализ още април месец и за съжаление ще се сбъднат нашите прогнози. Очакванията на много хора бяха да бъде много по-малко безработицата. Но такава ще бъде реалността, което ще рефлектира и върху около 10% спад на растежа, тъй като там е отрицателна зависимостта. Но тази мярка 60-40 и нейната актуализация със сигурност ще допринесе за запазването на безработицата в някакви, как да го кажа, обществено приемливи норми, тъй като имаше риск по едно време, ако не бяхме реагирали адекватно, просто да... Да скочи неимоверно тази безработица. И тогава вече връщането ще ни коства много повече средства. Сега бизнесът ще овладее ли положението с запазването на работните места, именно заради мярката на 60 на 40 и заради грантовите схеми, които започнаха да се изплащат? Първото, което бих искала да добавя към всичко, което казахме до момента, е, че въпреки изразената принципна подкрепа за продължаването на мярката, ние дадохме и конкретни предложения, които да бъдат обсъдени, които да бъдат включени дори като нови
нови законодателни моменти, за да може да се създаде едно чувство за сигурност. Например, ще ви дам едно нещо от живота, което се случва и което следва да намери своето отражение. Например, в една фирма може лицето, за което да е получена подобна помощ, да излезе в майчинство или да напусне. Тогава работодателя какво прави? Трябва да има ясен механизъм, по който да се знае, че следващото лице, което ще бъде назначено на същата щатна бройка, то също следва да бъде покрито от всички тези помощи, обезщетения, подпомагане. Подобни казуси съществуват и тук малко ще изляза и извън нещата, които обсъждаме на ниво на Национален съвет за тристранно сътрудничество. Много е важно бюрата по труда, тези, които ще изпълняват всички тези мерки, да имат ясни указания навсякъде в страната да се прилага по абсолютно един и същи начин тази мярка, за да няма ощетени, за да бъде всичко изпълнено по начина, по който ще удовлетвори всички, които са засегнати от кризата. Друг момент... А навсякъде ли се прилага по един и същи начин или има проблеми? Знаете ли, тук мога да кажа и нещо лично. Да, наскоро, понеже непрекъснато обсъждаме с нашите членове, обръщат се към нас за съдействие. Оказва се, че има някакви указания, които съществуват за прилагането, но все още има и малко противоречива практика. Дайте пример. Тя трябва... например... дори наскоро имаше един случай с подадени заявления, подписани с електронен подпис. Това е свързано, между другото, и с намаляване на административната тежест за бизнеса, което винаги съществува като проблем и все още не е преодоляно. Други са свързани с това точно към кое бюро по труда да се обърнат съответните предприятия, например за София. Понякога става едно прехвърляне, което също означава загуба на време. И представете си работодателя. Давам един пример, който всъщност е абсолютно осъществим. Работодателя в рамките на един месец е отговарял на изискванията да кандидатства по мярката, но заради едно такова административно забавене той отива в следващ месец и вече той не отговаря. По този начин той е ощетен. Дали успяхме да помогнем на бизнесът, който има живот в него? Той е много важен въпрос. Или съживяваме нещо, което така или иначе ще си отиде? Според мен ролята на държавата в момента е една идея по-активна, отколкото беше. Бизнесът, разбира се, винаги има своите основания от гледна точка на изискванията за по-ниска административна тежест, други, намаляване на други регулации. Аз мисля, че за момента нещата са приемливи. За мен важното като икономист е, когато формулираме каква конкретна икономическа политика, било то за реалния сектор или за пазара на труда, разполагаме с качествена статистика. Нещо, което все още ни обягва по линия и на дигитализацията, по линия и на коронавируса. Това са двете тенденции, които се случват успоредно в България. И аз сме да твърда, как може да погледнем картината, още... когато нямаме тази качествена, адекватна статистика? Ами трябва да създадем средства за качествена статистика за, и за електронизирането на тази статистика, защото ние каквито е решение да вземем, трябва да стъпим върху някакви числа в крайна сметка. В момента аз още не мога да бъда сигурен кой работник е останал безработен заради коронавирус или заради нещо друго. Нали, тук се размива статистиката, да не говорим, че има различна методология за изчисление на безработицата. Тази на Бюрото по труда, тази на Националния статистически институт. И разликата е огромна, обаче в процентно съотношение. Разликата е огромна, тъй като стоят различни неща в знаменателя. Разбира се, има методологически особености, но хубаво е, когато говорим за да говорим при еднаква база, да говорим при едни и същи числа, тъй като много често слушам в обществото дебати за това дали работи или не работи 60-40, като се взимат числа, включително и от икономисти, които дори не са от България. Нали, трябва да слагаме една обща база и тогава да се дебатираме. Колко би струвало това, господин Костов, да се направи тази дигитализация? Защото наистина разликата е огромна от различни икономисти, от различни институции. Ние се бъркаме някъде. Няма нужда от допълнителна институция или от допълнителна... Но става въпрос за пари явно. Става въпрос за пари. Просто може да се формира един отдел, било то към Бюрото по труда или към Националната статистика, който да отговаря за
един отдел за коронавируса, другия отдел за дигитализацията. И там тези хора да събират цялата статистика, с която е свързана с това, както отчитаме брутния вътрешен продукт, както отчитаме безработицата, производителността на труда всяко 3 месеца, така да отчитаме и 10-15 най-важни показатели, които и политиците, като стане въпрос за конкретна, за формулиране на конкретна икономическа политика, да ги погледнат и да вземат решение или да се посъветват със своите експерти, тъй като много често ние гадаем на сляпо. Госпожо Сара Иванова, след малко ще коментирате това, което каза господин Костов, но колко работни места са запазени заради 60-та на 40 и сега за удължаването? Какво очакваме? Ако може с цифри и конкретика? Разполагам с данни и ще си позволя да ги прочета, защото... Да бъдем точни и коректни. Да бъдем точни. Имаме информация, че по ПМС 55 от 2020 година, тук данните са към края на месец септември, броя на работодателите, които са обхванати, е 8976. Броя на наетите лица 171655. И изплатените суми 185892. Това е по 55 първото. По второто постановление 151. Броя на работодателите 3115. Броя на наетите лица 105227. И изплатените суми 134 996,2 лева. Като тук оговорката, която ни е предоставена заедно с данните, че работодателите и наетите лица са преброени само веднъж в рамките на периода, без значение колко плащания на компенсации и средства за запазване на заетостта има за тях. Тук за всички, които се интересуват, в сайта официалния на Националния осигурителен институт има едни таблици по групи на работодателите, които са се възползвали от мярката. Можеше ли цифрите да изглеждат по различен начин? Това, тук говорим за успеваемост. От това, цитираните числа, набързо сметката на ум направих, около 5% пункта. Мярката е запазила 5% пункта, коефициента на безработица по-надолу, отколкото би могъл да бъде. Така че ефект върху пазара на труда има, ефект върху бизнеса, разбира се, има какво да се желая там, тъй като няколко пъти и управляващите казаха, че това е мярка за запазване на заетостта. Очевидно бизнесът има нужда от подкрепа по други линии, говоря през разходни политики, не през приходни. Така че към момента мисля, че това е това, което може да се каже. 5% пункта коефициента на безработица е запазен. Говорите на един език за 60 на 40, обаче сте на корено различни мнения, когато става въпрос за минималната работна заплата. Вие искате тя да бъде замразена. Защо? Вижте, когато говорим и за минималната работна заплата, и за линията на бедност, изобщо всички тези въпроси, тук на първо място трябва едно нещо да се има предвид, че трябва да има ясен и прозрачен механизъм за определяне на минималната работна заплата. По този начин ще се избегнат и различни спекулации, дори предизборни, политически и всякакви. Има международни актове, има конвенции, 131 на Международната организация на труда. Всичко това трябва да се спазва, механизмът да бъде ясен. Разбира се, минималната работна заплата е обвързана и с производителността. Също трябва да се има предвид. Брутния вътрешен продукт, може би цитирате Европейската комисия и прогнозата, която даде. Всичко да, това трябва да се има предвид. И това са били причините да изразим определени позиции. Много пъти беше посочено, че преди няколко години това увеличение е фигурирало и в програмата на правителството. Разбира се, всяка една програма има своя смисъл, но не трябва да забравяме, че в момента сме и в една извънредна ситуация. Едно събитие, което никой не е прогнозирал. Господин Костов. Аз се учудвам на друго нещо. В програмата за управление на правителството, с което е избрано на власт през 2017, пише, че ще сдига минималната работна заплата, включително до година на 650 лева. Там също така пише, че няма да се променят данъците. Когато става въпрос за данъци, бизнесът казва, това го пише в програмата на правителството. Когато става въпрос за минимална заплата, казваме, че ситуацията е извънредна. Говорите това за двоен аршин. Малко ми изглежда на мен на двоен аршин. Вижте какво. Ръста на минималната работна заплата в 40 лева не е популизъм.
Ръста на минималната, при условие, че сме най-ниската минимална заплата в целия Европейски съюз. Това нещо се знае от 4 години. Още преди да бъде коронавируса на лице, и бизнеса не може да казва, че не е бил подготвен за това нещо. Той го знае, това нещо е минало през тристранка, гледало се всяка година в държавния бюджет. Има средносрочни бюджетни прогнози, където го пише това нещо, всяка година се приема и се обсъжда в рамките на НСТС и на другите органи. Така че това не е нещо ново вследствие на коронавируса, ръста на минималната работна заплата. Друго, което ми се струва, че е важно да кажем тук, минималната работна заплата в България е единствената страна, в която минималната работна заплата се облага. В другите страни минималната работна заплата не се облага с данък. Или така наречения необлагаем минимум. Знаете, за това говорите. С бизнеса имаме договорка в това нещо. Разбрали сме с бизнеса, няма нищо против да има необлагаем минимум. Поне от това, така ли, чуваме. На финала сме? Само да кажа нещо за данъците. 10 секунди, да. Смятаме, че не трябва да има радикални промени в данъчната система. Още повече, че ние сме вече в чакалнията на еврозоната. Необходимо е думата, която е най-важна и за данъците, и за минимална работна заплата, е сигурност. В момента хората, бизнеса има нужда от сигурност и добра инвестиционна среда. И от избор след няколко месеца. Разни меракли се явяват да искат да управляват страната. За нас е важно всеки един от тези политически субекти да излезне и да каже как ще облагат хората. Защото за нас това е важното. Не е съдебната система, не е корупцията, защото много политически сили, но никой не говори за данъци. А ние как да вземем информиран избор на изборите, когато не знаем тези хора каква данъчна политика ще изповядат. Затова си мисля, че в момента е правилно да се отвори дебата за данъчната система. Благодаря ви, до нови срещи, Любослав Костов и Жасмина Сариванова пред Деня Тунер.